конкретни, както подобава на испанци. Интересно начало, уау. Да, много, много интересна, хубава поддръжка, красива. Много хубаво използване на целия състезателен квадрат. Ето, тук имаше комбинация от две упражнения. Момчетата изпълниха едно упражнение, момичетата друго. Горките съдии какво ли са видяли, какво ли са оценили. Ето тук вдигат момчето. Формация колона. Интересно физическо взаимодействие. Падане имаше. Въртя сменен скок до лицева опора.